Имате хора от 90 спрямо YouTube продължение. Да, това го продължаваме, че нещо натиснахме. Да, те палец нагоре и се абонирайте за влакчето идва вече. Аз съм Християн, мама е Лидия. Те не знаят понеже кои сме. Е, ама айде зумни. Е, що да зумна, то си по-интересно отдалеч. Ето го, зумнах го, идва. Едно фебе, какво искаш? Да, бе, видя ми се. Пътнически, това. То ли му се вика така? Пътнически. Тия пърс е стари. Ето го, идва. Сега ще гледате как Криси ще натиска бутона. Вижте, тук ще правят модерна гара, верила. Въпреки, че вижте това колко е старо кабинката. И може повече да няма жепе прелез, защото са направили на дупка линията. Обаче, вижте какво са изградили, пешеходен прелез отгоре изграждат. Изграждат нови пътни релси, да, изградили са нова пешеходна линия и асансьори ще има от двете страни. Ето го влакчето. Пловдив в София. Ние го ващаме за половин час от София, от гара Верила до София, до Централна гара и по едно левче билета. Знаете колко надалече спря? Айде. Хоп, добър ден. Къде ще сядаме, Криско? Аз ще чакам. Снимай как се затваря. Добре, снимам как се затваря, вратата. Чао. Няма зелено, значи се заключи във. Добре, къде ще сядаме? А, виж, ела. Е тук. Е, точно тук, до туалетната. Не, не тук, ела. Добре. Вижте сега. Ама от другата страна имаше езеро, тук няма езеро, там ще е по-интересно. Да. Еми, айде сега, чакай. Снимай тук. Ако искаш назад, не знам. Айде. По-добре. Маски. Къде? Това вагон е много пълен. Точно в него. Няма да седна. И той предния са много пълни. Особено това. Вагон тук. Дето е. Да, добре. Повече няма да се места от това, между другото. И то тук е най-празно. Да. Пора намерихме си празно. А, почти празно, купенци. Има 4 човека. Ето тук. Сещаш ли също? Снимай пътя от гара Верила. Може ли ти да седнеш там? Аз няма седна назад. Моля те да глупа. Хич не ми се снима. Ще минем и през езеро, им кажи. Ще минем и през езеро, Боро. Да, дай се малко. Вижте, от тази страна е там е Лозен, в далечина. Добре, защо не седнеш от другата страна? Щото ти казах, че искам от тук, защото има езеро. По тази лойка наистина щехме седнем още в първия вагон отляво. Нали затова не останахме там, защото дясно беше гаден прозорец от дясно. А тук отляво има гаден прозорец. Прозорец е такъв. Чао хора, защото чао хора. Нещо само мрънка. Хайде.